Здравей, Матео. 2 дена след мача с Германия. Как е настроението в отбора? Бяхте доста ефективни след двубоя, особено към руския съдия, който не ви даде 100% дуспа и повлия на двубоя. Да, още не сме така възстановени напълно, но готвим се за третия матч и според мен също имаше дуспа за Калоян. Но така е живота и футбол е така. Някой път не ни се полага всичко, което искаме. Като си говорите с отборниците ви, тъй като съдята ви порязи за мача с Англия, въпреки това, ако трябва да сме откровени, ви допуснахте елементарни грешки, от които паднаха ранни голови в двата мача, което също повлия на играта ви като цяло. Готови ли сте за мача с Холандия да постигнете така желания гол и точка, които вече 8 мача отбягват на националния отбор на тази възраст на европейско първенство? Да, готвим се за третия матч и ще излизаме за победа. Още нищо не е свършило. Имаме още някакъв шанс да се класираме и излизаме за победа. Да не допускаме такива грешки, като в първите два матча и така. Ти игра в матч с Германия. Според тебе, кой от най-силният отбор в групата? Не знам, гледали ли сте вече Холандия, Англия ги гледа отблизко с германците, влезе на терена? Не може да се каже. Трите отбора са много силни отбори, също и ние сме силен отбор. И излизаме да докажем срещу Холандия, че можем да сравняваме с такива големи клубове. При 2 години на европейското първенство, 18 години, ти беше така, може би, футболиста, който си изяви най-много, остави най-силни впечатления заедно с Томислав Йорданов, който вкара головете. След това имаше едни контузии в клубния ти отбор Испаньол. Как си в момента? Готов ли си да излезеш титуляр? Да, връщам се от дълга контузия, но мисля, че вече съм добре и навлизам в момента в форма и мога да помогна на отбора, ако треньора реши. А вътре в отбора, тъй като Ангел Стойков каза, че трудно ще ви дигнат, вие помежду си като си говорите, на колко му смяташ, че отбора ще бъде така концентриран за двубоя с холандците, тъй като все пак шансовете са преклено минимални. Говорим за някаква победа с 4-0 и да разчитаме англичаните да победят Германия с повече от 2 гола. Няма значение колко гола трябва да вкараме и колко Англия трябва да вкарат. Ние излизаме за победа и да се докажем.